Ще успее ли ЦИК да разсече гордиевия възел на регистрациите в студиото експерт по изборни системи Ваня Нушева? Здравейте! Здравейте! След колко 15 минути изтича този срок, който ЦИК даде на двете коалиции, които използват абревиатурата ДПС, да докажат, че ДПС като партия не е част от формацията, от коалициите. Сега, въпросът ми е, ако и двете формации са казали, че нямат намерение да доказват подобно нещо. Най-логично ли е решението на ЦИК да откаже регистрацията и на двете коалиции? Или нещо друго може да решат ЦИК? При така стеклите са обстоятелства, при които ние нямаме регистриране по ред двете кандидатстващи коалиции, всъщност сме свидетели на ситуация, при която ЦИК, поне в началото на регистрацията на партиите, взе едно странно, малко необяснимо решение, но очевидно това беше ситуация, продиктувана от напрежението, създадено пред ЦИК. Ако имахме ясна регистрация за това, коя е първата партия, която е подала своето заявление, ако бъдат разгледани нейните документи, а в последствие втората, тогава можехме да имаме така относително по-голяма яснота за това по отношение на чия кандидатура ЦИК би се произнесла. Да, за това ще си поговорим. Обаче, но когато и двете коалиции отказват да предоставят документи, които да доказват, че ДПС е част от тази коалиция, какво би било най-вероятното решение на ЦИК? Да откаже и на двете? Най-вероятно съществува или вариант, при който би могла да откаже или би могла ЦИК да не формира мнозинство от две трети, за да вземе ясно решение, което на практика пак е отказ от регистриране. В случая сме свидетели на едно действие на Централната избирателна комисия, което очевидно от една страна показва желание да не се намесва във вътрешно партийния спор като арбитър и използва онази разпоредба в кодекса, при която може да даде указания на партии и коалиции, които са подали документи за регистрация, може да даде указание, за да отстранят някои проблеми и несъответствия. В случая ЦИК очевидно пристъпва към вариант, при който съдът ще се окаже онази институция, която ще служи като арбитър, като Върховния административен съд. Обаче, точно това е любопитното, че в момента извънредно заседание не е насрочено. Имат срок до 17 часа днес, но редовното заседание на ЦИК е на, забележете сега, на 9 септември от 10:30. Въпросът е сега, не оставят ли по този начин и прекалено малко време на Върховния административен съд, каквото и да било решение, вземат в понеделник, да се произнесе и Върховния административен съд, защото пък до 11 септември, т.е. два дни по-късно, приключват подаването на заявленията за участие в изборите, нали така? По-скоро партиите са тези, кандидатите, партиите и коалициите, които са подали документи за регистрация, те се оказват в цайтнот. А Върховният административен съд, по правилата на изборния кодекс и на административното право, има право в рамките на 3-дневен срок да се произнесе. И всъщност Централната избирателна комисия е длъжна да се съобрази с неговото решение и след датата 11 септември. В такава хипотеза бихме се намирали. Върховният административен съд реши, че едната от коалициите има право да използва абревиатурата ДПС и т.е. приеме партията, че е там. Другата формация има ли право след 11 септември въз основа на това решение да се регистрира отново в ЦИК? Със сигурност можем да кажем, че Централната избирателна комисия е задължена да приеме решението на Върховния съд. И така, всички трябва да изпълняват и да го съобрази. Да. Но в случая, когато става въпрос за нова регистрация на нова партия, заявление за подаване на заявление за нова партия, за нова коалиция, срокът е 11 септември. След сега това вече са другите действия по обжалване, евентуално решението на ЦИК и така нататък. Да. Нека да изговорим и една хипотеза, която се появи като вариант. Да кажем, едната от коалициите не може да използва, всъщност и двете не могат да използват абревиатурата ДПС в коалиция. Възможно ли е тогава да се подаде
желание за регистрация самостоятелно на Движението за права и свободи вече само като една единствена партия, не в коалиция, и тя да бъде регистрирана. И в този случай необходима ли е нова подписка на хора, които 2500 подписа, нали, трябва да имат? Така. Или може и с старата? Не сме попадали в подобна ситуация и можем само да предполагаме. То в такава ситуация никой никога не е попадал. Но... Така е, да. Хипотетично е възможно само от името на партия да бъде подадено заявление, но тук пък възниква другия въпрос. Дали Централната избирателна комисия би се произнесла по едно такова заявление, при условие, че казус с участието на тази партия стои нерешен във Върховния административен съд? По-вероятно е Централната избирателна комисия да изчака да види какво е решението на Върховния административен съд, за да го съобрази. Сега, въпросът с подаването на евентуална нова регистрация. Печата важен ли е? Защото, какво имам предвид? На това заседание на Централното оперативно бюро на ДПС, лоялно на Ахмед Доган, което беше изключило без кворум Делян Пеевски и другите представители на ЦОП, бяха взели решение за смяна на печатите на Движението за права и свободи. Тоест, сега печата част е от реквизитите задължителни за регистрация на партия за избори. Когато е такова висящо положение? Задължителен елемент е, по същия начин е задължителен елемент и представянето на банкова сметка, подписки и също така удостоверение от Сметната палата. А в случая нов или стар печат, защото там въпросът е дали има кворум и решението за печатите е също съществен въпрос. Дали има право орган, който не е имал кворум, да променя един такъв съществен реквизит, какъвто е печата за регистрация на партия. Имам колебание дали Централната избирателна комисия ще навлезе в дълбочина по това да оценява, чий печат е достоверен и чий печат не е. И много вероятно подобно, ако съществува подобен аргумент в решението за регистрация или за отказ от регистрация, и ако бъде обжалвано подобно решение на такова основание, много е вероятно отново партиите, спорещите страни да се обърнат към Върховния административен съд. Изненада ли ви факта, че ЦИК... Тук можем да очакваме различни аргументи. Можем да очакваме аргументи както от едната страна за това, че е приет нов вариант, нов образец на печата от едната фракция. Така можем да очакваме аргументи и от другата фракция за това, че печатът не се е намирал в централата на Движението за права и свободи. И тъй като по необясним начин е изчезнал и липсва, е взето решение. Така че и двете страни ще опитват да спорят, да успорят подобно решение. Кратък отговор. Защо и изненада ли ви факта, че ЦИК иска доказването на отрицателен факт? Т.е. че партията ДПС не е част от коалицията, а не положителен, че ДПС е част от коалицията? Да, това решение е изненадващо, но пак ви казвам, порочно то е резултат... Не, то не е порочно. Централната избирателна комисия има право да вземе решение, да изиска допълнителни документи, информация от кандидатстващите страни, и това е по силата на изборния кодекс. Друг е въпросът, че това решение най-вероятно е последица от първия проблем, който установихме. А приемането на документите... Това грешка ли беше? Приемане без дата... Без номер. И без номер, да. Това грешка ли? И всъщност в този случай има ли приети документи? Когато няма номер, няма и час. Не съм юрист, така че не бих могла да дам конкретен... Да не си на мястото на Върховния административен съд. Сега, как стои въпроса с електронното подаване? Защото това беше част от въпросите кой първи, кой как, дали ако седиш в помещението, в което трябва да се регистрират формациите. Между другото, в епоха на електронни съобщения, регистрацията на формациите да зависи от това кой ще седне на една маса, за мен лично беше много изненадващо, като факт, но явно живеем в такива времена. Електронното съобщение и физическото седене на масата, където от другата страна стоят членовете на ЦИК. Така, два елемента тук трябва да откроим. Първо, решението на Централната избирателна комисия към кой момент започва регистрирането на партиите и коалициите. В него много ясно е отбелязано 9:30 часа.
е часът, в който започва регистрацията на документите. Вторият елемент е, че не е посочено формата, в която може да се извърши подобно нещо. Тук голяма част от хората, привърженици на електронния документооборот, се основават на законодателството, което регламентира тази материя. Видях подобно мнение от Божидар Божанов, който със сигурност не може да бъде припознат като някакъв човек, който изпитва симпатии към ПС. Да. Сега, тук трябва да имаме предвид едно обстоятелство. Това, че партиите и коалициите, по същия начин стои въпроса и за референдумите, подават освен документи, които са извлечени от институциите и могат да бъдат изискани по служебен път, подават и подписки, които трябва да бъдат представени в оригинал. А знаете, че имаше един в продължение на много години има един проблем с това, че всъщност се използват подписите на личните данни на хора, които не са изразили своето съгласие, и аргументът за това първичната регистрация на партиите да се извършва на място е всъщност да бъдат представени онези оригинали на документите, които няма как да бъдат дадени и да се увери Централната избирателна комисия, че са автентични. Така че това е мотивът. Но със сигурност, ако опитваме да търсим от прецедента някакви изводи и препоръки да формулираме, със сигурност е необходимо в изборния кодекс изрично да бъде посочено формата на подаване на заявления към онзи първи момент за първичната регистрация на партиите и коалициите. Що се отнася до казус, който вече имахме в предходни избори, той беше свързан с регистрирането на листи пред районните избирателни комисии. Тук обаче има един друг елемент, друг аргумент, който трябва да имаме предвид, а това е, че вече регистрирани в изборите партии и коалиции са посочили кои са лицата, които ги представляват. И ЦИК е приела тези документи и е приела, че това са хората, които я представляват. Със сигурност трябва да бъде много по-ясно дефинирано това, за да не сме свидетели на подобни така недоразумения, въпроси, които възникват пред всички в момента. Значи всичко отива в Върховния административен съд. Да си пожелаем изборите да не отидат в Конституционния съд. Това е институцията, която трябва да реши дали едни избори са законни или не. Ами ще видим как ще протече. И предизборната кампания е важна, и начина, по който секционните комисии работят. За съжаление, не остана време да питам и за другия казус БСП, но той ще намери отговор пак в следващите дни, пак 9 септември. Да. Общо взето цялата история, за съжаление, ще се върти около 9 септември. Да, случаят е показателен за това как, когато имаме проблеми в функционирането, в управлението на политическите партии, се налага да се ангажират институциите с решаването на тези казуси. Благодаря. Ваня Нушева беше това. В опит да вдигнем малко завесата и мъглата, по-скоро да разсеем какво ще се случи в ЦИК с регистрацията на партиите за изборите. Ние продължаваме нататък.